Добре, снимам. И първо какво да ти кажа, честита нова година. Мерси. Честите на вас. И няколко думи за мача. Трябва да поздравим, лично аз трябва да поздравя отбора на Монтана, който игра с много голям дух, с много голяма агресия в защита, което ни затрудни, ни накара да направим 10 грешки повече от тях. Смятам, че направиха много силен матч и ние не можахме да се противопоставим в днескашния ден. Разочарован съм от няколко от моите играчи, които до този момент са се представили добре. Днеска завършват с 0 точка, което ми се струва малко ненормално. И Биляна Степанович и Радостина Димитрова, които са основни играчи, днеска нямат белязан един кош, което няма как да не повлияе на нашата игра. Интересно става първенството. Виждате с привличането на доста чужди състезателки, не само в Дунав и Монтана, и другите отбори. Да. Категорично 5 отбора са с много изравнени възможности и непредсказуеми мачове ще има от тук нататъка. Въпросът е кой ще съхрани по-добра спортна форма и психика за решаващите мачове. Майчин Евтохимик бие в Хасково. Но още не е свършил матча, доколкото разбирам. Продължение или играт, не знам. Иначе такава сериозна разлика очакваш ли ти лично? Не съм очаквал, защото отборите са силни и двата отбора, но в днескашния матч просто ние не бяхме приспани. Ненормална работа. Си успех. Но не мога да отрича, че отбора на Монтана игра много силно, с много добри индивидуални изпълнителки вътре в игрищата, които ни затрудниха много.